Thanks, Philip. Try not to exalt it. All right, Jordan. All right, Jordan. Jordan, bravo. ЦСКА. Това е резултат. Честно две за ЦСКА. Нека да набъмне разлика. Хайде, Марто! Де, мама не разреша. Чуй всичко с удар. Как става? Аз и всичко бяга. И така се играме, човек. Аз и всичко бяга. 8 на 2 за ЦСКА. Маша, айсай. Давай, Волков. Кош, кош.
Добре, добре. Продължавайте, продължавайте. Опачени са вече. Опачени са. Да се мачка. Аре, оп. Ето, аре. Там беше. Я виждам и тук е малко. 9 на 3 за ЦСКА. ЦСКА. Браво, Родинов. Аут, аут. 10-6, 10-5 за ЦСКА. ЦСКА. Армейки! Армейки! Не се отпускайте! Мачкай! Покажете на какво сте способни! Идея за ЦСКА. Мартин сега игра. Да, сега игра. Мартин, разлика.
става това за това, да се бъде той известен. Грешка, грешка. И сей се крива бия с гриля. Та топката ми избяга, като правиш... Айде, арбейци! Чудо! 15-10 за ТСК. Жората върти, Младенов по някакъв друг. 16 на 10 за ЦСКА. На 12 за ЦСКА. Не трябва стопата разлика. Не ми се смърморят. Не, бе, глупост. Ето си имам морафети. Иво, вътре ли вънка беше? Ей, смелата е върна долу. Ай, модел. Ето това. Е, виж Иво, който ти вика. Вътре беше 30 см. На линията. Вътре беше 30 см. 19 на 12 за ЦСК. Браво, Марта. Е, да, да. И Симо. Симо, мой играй фейерплей. Това го признавам. Оп! Докато толкова. Този на робота не беше. Имаше тагана топка при него, вътре той каза аут. 20 на 12 за ЦСКА. Браво, Марта, браво. Ай сега е важно. Браво, Младенов, браво! Браво, Младенов! Не ударяма екстра, фалсове. Армейци! А колко е резултата? Оп! 22 на 12 за ЦСКА. Айде, Марто, затваряй гейма! Айде, Марто, затваряй!
Добре, бе! Ау, малко хоп! Спасиха! Тамо се, тамо! Опа! Браво, Жоре! Браво, Жоре! Браво, армейци! Браво, ЦСКА! Нищо, даваха точка за тях. Пойма ли, те разумели се? Че е баркал? Не разбирам. 23 на 13 за ЦСКА. Е, да върнем жестото да стата. Леко. 23 на 14 за ЦСКА. 23 на 14 за ЦСКА. Затварай. Син на майка си, затвори гейма! И на баща му! Оп! Ай, блокада! Браво, Марто! Не, играйте, бе, играйте! Браво, да играй! Център не играй! Нека двамата да играй! Това е лошо, като се хвала за да играе, тя всеки си мисли, другия ще я вземе. Да. Браво, Марта. Не, чело, чело. Оп. А, 25 на 15 за ЦСКА. Едно нова гейма за нас. Жорото играе страхотно, да. И сега едно нова точка за другите. Почни с това. Окей, айде, айде, чао си. Армей ти! Покажи ми Веско. Оп, оп, оп. Оп, оп! Не започнахме добре, мамка ми. Започва се. Трябваше да хубава сега, че издравих. Да. Мира, Мира! Мира! Помислих мрежа, брат. Блас си, брат. Ау! Армайсти! Режете се! Две на две. А, не, майка. Три на две. Спяха. Три на две за ЦСКА. Виктория. Три на три. Армейте! Мачкайте! Мачкайте! Айде, Владено! Айде,
чекмедже. Ах, че мина през букалата! Браво! Браво, Мадел! Браво! Браво, Веско! Пет на четири за ЦСКА. На пет. Армай ти! Браво, Веско! Браво, Веско! Браво, Веско! Шест на пет за ЦСКА. Айде, армай ти, слаби са! Слаби са, с всички сърца са! Шест на шест. Това трябва да проведем. Един да скача. Шест на седем за Виктория. Това трябваше да го взема. Беше готово. Как го взема? Шест на осем за Виктория. Съм за Виктория. На 9 за Виктория. Айде, армейци! Армейци! Айде, Габи, карай. Мачкай позицията! Браво, Габи. Браво, Габи. Браво, Габи. Браво, Габи. Браво, Габи. Браво, Габи. Просто никой не мога да спрочва толкова лихтовизъм. 8 на 10 за Виктория. Ай,
Без травм. Сега трябва да ги дръпим. Бягай ти, момчета. Ще си станем приятели с Апостол. Нашата зала са намразиха, сега ще се заобичам. С Апостол, от Славя. Ане, Жоро. О, избега. Браво, Марто. Се равни. Оп! Оп! Без тот сервер. Не знам, че е това се. От тук, като бе се ви стремати, не че се мрежа. Ай се равни. Това беше важно. Тринадесет на 14 Виктория. На 15 Виктория. 13 на 16 за Виктория. На 17 за Виктория. Браво, Костя. 14 на 17 за Виктория. Браво, Гарри.
15 на 18 за Виктория. Най-сно съм най за ЦСКА, за Виктория. Може. 16 на 19 за Виктория. На 16 за Виктория. О, много ниска. Идеално е, брат. Аз кой е идеално е в филет и пада. Много ниска. Да, промена траекторията. Така! На 18 за Виктория. Се на 21 за Виктория. Алярвайте! Браво, Маделов! Браво! 21 равни. Алярвайте! Алярвайте! И 2 на 21 за Виктория. Добре,
32 на 22. Аз ти казах, гледай ги върната писи. Викат също аз. Ей, какво сте хори ги уважават? Това бе, поне си мълчат и ничо. 23, 23 ли? 22 равни. Четири на 23 за тези кава бати. Модел се размина, хей. Не може, не може! Вътре! Вътре! ЦСКА. Е, това бе, виж какво. Това е малко. Това е тук, това е тренализира Костя. Това е там. Няма време. Браво, Младено. 3-1 за ЦСКА. Това за ЦСКА. Това трябва да го прави. Да. Тук се вижда една леко отпуска. Аре, аре. Три равни. Тук си прав, че на леко отпуска. Армейци! Не скачай, не скачай, ще се друса камерата. Четири на три за ЦСКА. Айде, ЦСКА! Айде, армейци! Покажете дух! Браво, Костов! Ау, фанаха!
На 3 за ЦСК. Шест на 3 за ЦСК. Четири на шест за ЦСКА. Пет на шест за ЦСКА. На сега втори път няма бунт полна. Втори път на мрежите. Хайде, мечи! Леко, леко, леко! Браво, Ники, браво, Ники! Шест равни! Семь шесть за ЦСКА. Добре, подарък на Дуе. Айде, Веско! Айде, Веско! Оп! Осем шесть за ЦСКА. Девет на шест за ЦСКА. Оп! Вътре! Десет на шест за ЦСКА. Десет на шест за нас. И мятай пета! На 7 за ЦСКА. Добре! Добре! 11 на 7 за ЦСКА, защото гледах камерата ми. А тук са ми малки човечета. Не ви, не ви тъпи камерата. Единайсти на осем за ЦСКА. Но трябва да сега не трябва пара на езика. Дай беше там.
стане 11 на 9. 11 на 9 за ЦСКА. Аре, Габи! Нещо, трябваше по-силно. Долго. Че не мога да фърваме. 13 на 10 за ЦСКА. ЦСКА. Аз на 10 тиска. Айде, вече! Айде, Жорей! Всичко от двете на тази ми спортаж. Мислиш, не е така! Не е така! Ще ме караш да правим и срещу Арделе. Ще ме правим и сдължително. Чакай само да... Да свършим. Ще извикам и на Косто баща му да каже дали гледа това нещо. Абсолютно. Да. Дарим това за да дарим нещо. Как е това? 16 на 11 за ЦСКА. Ще отиде да ги прегърнем пак да ги смачваме, да, нали? Да. Ще ги мачваме. Наши деца са. Да. Така, по-късно ще станеш по-голям, ще ги разбереш. Как беше ни се оплетах? Ама трябва да го отиграваме сега. Ама пръчте на камерата. Масто на нас ЦСКА. Приключка. 18 на 11. Треньорско. Приключка. Браво, Марто. Браво! Още не е свършило. Нищо не. Още нищо не. Още не е нищо. Дай нам бъде. Семнайста на 12. О, много ли колко? Много ли колко? Той ви казва тежка. Така да. Той ви казва тежка. Владо ли колко? Деветнайста на 12. На 13 за ЦСКА, че няма малко. А, извънеш 18.
Колко е 19-13? За нас. Оп! 20-13 за ЦСКА. Двайсет на 14. Ако може да направи една мрежа. Аре, дай една мрежа. 5 точки. Браво е, Габо! 21-14. Ай, Костов, можеш? Можеш? Можеш, Костов? Аре, момче! Дай се много 15. Горе главата, Костов! Нищо не е станало! Дозегнете, любим мрежа. Дай се много на 15 за ЦСКА. Оп! 22 на 15 за ЦСКА. Ще тичаме? Да, да, че? Само на подари, че са го ударили. А, да. За нас е по-добре. Аре, Габе, син на баща си и майка си. Аре, Габе. Оу, оу, оу. Оп, вътре, вътре, вътре! Точно ли в този момент сгреши? 22 на 16, ЦСКА. Трябва да се само... Аут! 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 17 на 22. Няма му се получи толкова. Ла, ла, ла! Не така, бе! Мрежа! Осемнайсет на 22. Осемнайсет на 22 за ЦСКА. А, секира, а, секира, да. Карай да спи. Как е фанат, бе? Браво! Двайсет и три на 18. Това е Айде, армейци! Айде, армейци! Ице! Костов! 24-25 за нас трябва да бъде. ЦСКА не мога и викам, живея! За ЦСКА ще викам, ще скачам, ще пея, емблемата ще браня, дори с кръвта си